Здравейте, младежи! Днес сме се събрали пред паметникът на Паисий Хилендарски, за да честваме 1 ноември, Денят на народните будители. Защо сме избрали именно това емблематично място, паметникът на Паисий? Защото той е може би един от най-видните будители в българската история. И не случайно е дадено неговото прозвище основоположник на българското възраждане. Защо именно той? Защото преди Паисий на едно място няма насъбрани сведения за българската история, българските царе, сведения за целокупна и велика България, така както той ги събира. А кой е Паисий? Паисий е един обикновен таксидиот, най-малкият син в неговото семейство, вероятно с произход от Банско. Захваща се с това свято дело, като започва може би най-голямото движение в историята на България, макар и несъзнателно. Или всъщност напълно съзнателно, защото в неговата книга, ако можем да го наречем книга, той подтиква хората към самосъзнание, национално самосъзнание, към водене на борба за освобождение на нашата родина. Не го казва директно, но това е нещото, което се подразбира. И виждаме, че следващият век е векът, в който България започва да води, или по-скоро българите започват да водят своята война с перо и с меч за освобождение на нашата родина. Паисий не е случайна личност и макар и много оскъдните сведения за неговият живот, той заслужава да бъде почетен. Именно заради това ние сме тук. В Денят на народните будители е хубаво да си спомним за всички, които дадоха живота си за освобождението и независимостта на нашата страна. В Денят на народните будители е хубаво да си спомним и за всички, които с перо и с помощта на своето слово са потиквали хиляди българи към въоръжена борба за освобождението на страната ни. Днес ние ходим върху костите на всички тези българи. Днес е ден за благодарност, ден за признателност и ден за почит. За това сме се събрали ние. За това организации като нашата са приели за свой дълг да събуждат младежта около себе си, да събуждат всички свои другари, да събуждат всички свои връстници, за да може след някоя друга година всички тези забравени герои, както пише Иван Вазов, епопея на забравените, да не бъдат забравяни, да бъдат помнени. Техният подвиг не е загинал. Техният подвиг ще бъде продължен. Ще бъде продължен от нас. Ако някой ви каже, че от вас не зависи нищо, това не е вярно. От нас зависи всичко. Ние сме бъдещето. Бъдещето е и наше. Ние сме младежта. Ние сме България. Благодаря на всички и да живее България!